мои приятели, близки и познати, където сме се веселили на различни, по различни поводи, забелязаха, че силата на гласа все повече се откроява и се засилва. И това беше повод, за да мога да се замисля и да проверя дали има повод, за да се измеря и да достигна до върховете на Гинес. И в момента, в който видях монитора 113,8, за мен беше изненадващо и много хубаво. И спонтанно, като видях края, съм направила една невероятна радостна емоция. Защото когато получих отговора, тогава пък тази радостна емоция беше превърната в сълзи. Избликнаха сякаш и не можех да ги спра.